Здравейте хора, днес ще пробваме новите Лава Бер пуканки Halloween Edition и този Лава Бер, които са с вишна. Така, първо ще отворя пуканките. Вижте на пуканки. Ето. Някакви розови са. Ето на мама давам. Вкусни са. Като нормални сладки. Да, харесват ми. Сега Лава Бер, който е с 20% плодов сок. Има няколко човека в моя сървър. Извинете. Мирише на вишна. Много е вкусен. Като сок от вишна, малко по... Череша, не? Да, череша. Ама пуканките много ми харесват. Като цяло рейтвам 10 от 10, много ми харесват. Благодаря ви за гледането. Чао!